се помни, че България е жив. На отидете да спомни, българина къслива. Често да си благороден, тихо сгонате следен, кайте духа свободен, да полита окриен. Знайни и незнайни вонни на будитята фронт, не делата ви достойни, слави нашия народ. Гордость без история славна, гордость сред славянски род. С Кирил Методий пламна, пламък светъл на възход, с писмена към нов живот. Знам книжовниците стари, силите си не пистили, с книги и вестници и буквари, българския дух крепили. Чест и слава, вечна слава, май водители народни, вашата памет вдъхновява към дела и със светли дни. О, водители народни, цял низ светли имена, чисти, сияйни, благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Бай Ганьо пътува. Пътят ми до Виена мина еднообразно. Аз предложих на Бай Ганя една от книжките си, за да си скрати времето с четене.